Здравейте хора, малко прекъсна, не знам защо. Една минута само. Една минута имаме само. Малко прекъсна, ама нищо. Добре. Забрах, мога да се използвам телепортацията. Уху! Цак. О, не. Не. Клик. Ако чувате какво говори, това. Мирише ми на изгоряла гума. И така хора, до тук трябва да... И така хора, надявам се клиповете да ви е харесал. Ако така, дайте му палец нагоре, абонирайте се, неговия канал ще е долу в описанието.